Някои хора готвят паста ребята по книга, други експериментират. Докато аз се готвя по моя начин. Паста ребята за мен е малкото братче на паста болонезе. Малкото, защото паста болонезе е с месо и затова е голямото братче. Докато паста ребята е малкото, защото е вегетарианска, но това по никакъв начин не я прави по-малко пълна на вкус. Тя има лют и тежък темперамент. Подготвил съм си 4 прости неща. Една четвъртинка червен лук. Първо ще започна с наситняването на нея. Нищо сложно. Наситнявам си червения лук. Четвъртинка дори не е половинка. Готвя за 2 порции. Почти винаги готвя за 2 порции. Ви може да си ги калкулирате за повече. Ето е по-малко парченци в него. Така, докато режа, е момента да ви кажа, че имам предварително подготвен на котлона вряща вода за пастата. След като си нарежем всички продукти и се запътим към котлоните, после ще си нарежем чесъна. Чесъна също ще го наситня. 2 скелетки. И чесъна е готов. Имам една малка купичка, която идеално ще ми се побере чесъна там. Така, след него ще си нарежа малко босилек. Малко ще си нарежа, хубави листенца ще си запазя накрая за декорация, но трябва да има и нарязан. Докато го режа, се отключва страхотния аромат на босилека. Пресните подправки просто са изключително задължителни, когато готвите паста. Черенците ще си ги разполовя с друг нож обаче. Една шепа имам. Те ще ги прибавим в края на готвенето, за да могат да си запазят целостта. След голямото рязане на 4 продукта, вече сме на котлоните, водата ни вриза пастата. Тук съм си измерил количество паста за 2 порции. Водата ми, що ме е завряла, всъщност, първо се слагам една щипка сол във водата и после слагам цялото количество паста. Така, пастата нека си ври. През това време, докато ври пастата, вече ми е загрят котлона с малка касеролка и почваме вече да правим соса ребята. Лют зехтин, с него започвам, даже още, падна и членец, което въобще не е проблем, даже още по-добре. След него мога да намаля. Щом пуши, значи мога да намаля, значи ми е повече от достатъчно за игра, ще чакам малко, за да не изгори лука. Така вече, достатъчно загряване, почваме с лука. На лука не му е нужно много. 8 от 9 ястия започват с запържването на лук, а именно промяната на цвета. Когато си промени цвета и почне да мириши, значи мога да продължа с чесъна. Не му е нужно много, вече той почна да се променя цвета. Слагам и чесъна. Намалил съм котлона, защото чесъна много бързо може да загори. И чесъна загори ли, няма спасение.
Но почват от начало. Идва ред на халапенето. Даже малко и от соса. От маринатата всъщност, не от соса, от маринатата. О, да. Така. Бульона. Това само половината, защото целият твърде много, не готвим за 2 порции. И мисля, че това е половината, стигам толкова. Да, това е. Разбърквам. След това черния пипер. Черното пиперче. Така. След него. След черния пипер. Сладкото от люти чушки. Сладкото от люти чушки ще е тая сладост, която ще балансира тежестта на лютото. Пропуснах да кажа, че на пастата ще са нужни, поне на пакета така пише, аз чета какво пише на пакета, 7 и 8 минути. Надявам се 7 или 8 минути да са недостатъчни за направата на соса и да са готови по едно и също време. Ако са готови по едно и също време, аз ще съм щастлив и благодарен. Така, вече мога да усиля, защото виждам, че температурата не ми е достатъчна. Следващата суха подправка ми е киньона. Достатъчно. Мога още малко от маринатата. Почувствах, че има нужда. Определено имаше нужда, да. Следващото е пушения червен пипер. Също е достатъчно, стига толкова. Мисля, че дойде момента и на нарязаните домати. И оставаме да покъкри и времето, което е нужно на соса да покъкри, се надявам, че ще е същото, докато пастата е готова. Пускам студена вода не за нещо друго, ами за да не се разтопят тръбите и да не стане авария. Тук съм си приготвил сетка. Пресеждам си пастата. Така малко водичка вътре, за да може... Винаги залепва накрая малко, няколко парченца и така си ги отлепа. Майре остана едно, ама нищо. Малко е така през студената вода, за да спра процеса на готвене. Защото тя ще се досготви в соса. Достатъчно. Малко е така пресеждам. Прехвърлям се обратно. И тук съм си подготвил малко зехтин. Слагам малко зехтин. Достатъчно. Разбърквам. Така само с ръка. Ами соса вече се позгъсти. И до момента да опитам, да видя дали нещо му липсва. Сладко, силно люто, интензивен е вкуса, но аз още не съм слагал сол заради бульона, така че бих сложил една щипка сол. Айде още малко, това е. Ще разбъркам малко и ще опитам отново. Това е. Така след като соса вече на вкус ми е добрен, идва момента и да хвърлим пастата в соса.
Избрал съм фузили. Фузили е името на формата на пастата. Пастата е общото понятие, докато фузили е формата. Избрал съм фузили, защото спираловидната форма ще помогне да се залепи на фузилите повече сос. Така разбърквам. Мога и сега и черитата да сложа. Черитата най-накрая, защото ако ги бях сложил предварително, те вече щяха да се стопят и да не им се вижда целостта. А така черитата като са цели изглежда по-хубаво. Да. Даже ще усиля. Още малко. И накрая остана само нарязания босиляк. Обирам си го хубаво, защото само състои в движение не е достатъчно. Винаги трябва пръстчето да бутне. Тя изглежда толкова хубаво, като за снимка, като за ресторант. Да, обаче трябва да се опитам, не трябва да ви кажа какво се е случило. Дали съм се справил. Естествено, винаги мога да ви излъжа, но ако сготвите с мене тази паста, тогава ще се уверите, че не съм ви излъгал. Няма да видим. Пастата е сварена идеално. Соса е интензивен, богат. Усеща се сладостта на сладкото чили. Не на сладкото чили, на сладкото с люти чушки. Люта е, но не е толкова непоносимо люта. Дори хора, които имат проблем с люто, мислят, че биха се справили и би им харесал дори на неголемите почитатели на люто. Това беше паста рабята по моя начин. Благодаря.